Сега първата ни тема, която е така и уводна за курса, всъщност целта е да разкажем малко в по-широк план какво всъщност, каква е цялата тази история с изчислимите модели, защо те ни вълнуват и всъщност това, което наричаме функционално програмиране, къде са му корените, от какво тръгва. Сега темата в никой случай не претендира да е изчерпателна. В факултета ние имаме курсове, които са посветени изцяло на това нещо, например изчислимост и сложност, семантика на езиците за програмиране, ламда смятане, има и други курсове, така че ако някой по принцип му е интересна теорията на изчислимостта, силно препоръчвам тези курсове, наистина са много интересни. Но понеже е доста специфична материя, може би няма да е интересна за всички, аз това, което ще направя тук е да разкажа в един доста по-такъв общ разказвателен стил това, което трябва да знаем преди да започнем курса. И разбира се, по-нататък няма да се връщам много на тази тема, освен в някои случаи, в които, да кажем, може би ще говорим за модели, като примерно апликативен, нормален, call by value, или пък примерно като трябва да изясним какво е примерно затваряне. Там ще трябва да си припомним някои термини от сорта, например, на отворен терм, затворен терм, отворена или затворена променлива. Но отново там ще се стремя да го направя колкото се може по-встрани от теорията, за да малко по-интуитивно. Няма да влизам точно в тази част, тъй като фокуса на курса е върху друго. И така, сега това, с което искам да започна, е следното. Първото, с което трябва да започнем, може би, понеже става дума за изчислителни модели, малко да си поговорим за моделите и за моделирането. В училище човек разглежда математиката обикновено като нещо такова много страшно, много неприятно, което е доста сухо, доста така, бих казал, по един доста неприятен начин поднесено. Дават ви едни факти, които трябва да наизустите, може да е, например, таблицата за умножение или някакво правило, което трябва да прилагате, след което много често човек го слагат пред дъската, той трябва да отговори на някакъв въпрос. И сега, ако се справи с въпроса за някакво време, много хубаво, обаче ако не се справи, отпада, може да повтори годината. Някакси едва ли не всичко това се свежда до едно такова зазубрене на факти, което бих казал, че е доста неприятно и което, между другото, то може да е в някакъв смисъл дори усъкътяващо. Защото всъщност математиката далеч не е създадена за това и, честно казано, ако само до това се ограничаваше, нямаше вероятно да има много голям смисъл от нея. Вместо това, това е нещо, което човек най-вероятно научава в университета, че всъщност тя има много клонове и най-грубо казано, със всеки един от тях, вие бихте могли да описвате и да моделирате определени процеси, които наблюдавате в реалния свят. Да ги разберете по-добре да, и оттам наследне да правите модели, с които примерно можете да предвиждате какво ще се случи някъде или да извеждате някакви хубави свойства, да анализирате нещо. Най-грубо казано, представете си примерно модели, за които може би всеки е чувал. Примерно може да вземете някакви модели, които описват какво се случва на финансовите пазари или модели, които описват климата и на чиято база предвиждате нещо за бъдещето. Оттам насетне всеки идеал на математиката си има някакви особености. Ако вземете, например, математически анализ, откривате, че там имате един куп средства, с които изследвате разни процеси. Да кажем, примерно, някакви вълни, някакви непрекъснати функции. И това нещо отваря вратата за един куп приложения. Може да направите, например, MP3 файлове, да създадете софтуер, който обработва някакви изображения, да създадете, например, сензори, които улавят светлина, правят нещо с нея, казват нещо за нея. И в крайна сметка в момента имате всякакви приложения край вас. Най-малко взимате своя телефон и той има камера, има аудио и за всяка една от функционалностите, които се предлагат, например плеера или камерата, софтуера, който върви с нея, на някакво ниво се появяват такива хубави свойства, които някой е извел. Наблюдават се, да кажем, явлението в реалния свят, и се описва със съответните уравнения. Сега, тук, между другото, разликата между математика и физика в някакъв смисъл за мен поне лично се размива, защото въпреки, че ние ги изучаваме като различни, от една страна вие ползвате математически апарат, за да опишете физическите явления, а от друга страна, без
проучванията, които някой е направил, изследванията, за да разбере определени процеси, може би този пък математически апарат нямаше да съществува, така че някак си връзката между двете някой път се размива, аз предпочитам да ги гледам по-скоро като едно цяло, някакъв смисъл. Друг клон, примерно, може да е висша талба. Ако помислите какво се случва в нея, вие имате определени компоненти, събрани заедно, между тях има някакви връзки, има някакви операции, които протичат между тях, и тези операции имат някакви свойства. Това нещо отключва приложение, например, в областта на сигурността, криптирането, компресията на данни, всякакви такива неща. Друг интересен клон, например, са вероятностите и статистиката. Също много интересен клон, ако имате някакъв обект, който не можете да погледнете отвътре, не можете да разберете как точно работи, какви са компонентите му вътре, как са свързани, какви механизми протичат, вие може да наблюдавате само някакви външни свойства. Какви са тези външни свойства? Ами, да кажем, може да видите поведение, как се движи в пространството, на какви времеви интервали предприема някакво действие, дали си променя формата, дали издава някакъв звук и така нататък и така нататък. И сега, на базата на това, което вие сте наблюдавали като поведение в миналото, вие може да опитате да кажете нещо за бъдещето и да предвидите, примерно, кажем, наблюдавали сте движенията му в последния месец, опитвате се да кажете къде точно ще бъде въпросния обект, примерно след два дни или след една седмица. Или, примерно, наблюдавате някакви климатични събития, или, примерно, някакво бедствие, да кажем, пожари или наводнение, опитвате се да предвидите как това нещо ще се развие във времето, за да знаете, примерно, как да се справите, дали да евакуирате населението, дали да изпратите някой да се бори с него на едно или на друго място. Тук отваряме една скоба, не случайно, напоследък в машинното самообучение, именно вероятностите и статистиката играят толкова голяма роля, защото ако помислите какво прави, например, една невронна мрежа, тя в някакъв по-може би общ план може да си мислите, че тя автоматизира анализирането на един такъв обект. Вие може да зададете определени правила и след това да разчитате, че невронната мрежа автоматично ще изведе определени принципи, без да се налага вие това да го правите чисто аналитично, примерно, на ръка. Което пък, разбира се, отваря един куп приложения в роботика, умни автомобили, по-умен софтуер, по-интересни, по-умни игри, ако щете, които ви предлагат някакъв много интересен такъв интерактивен свят с по-интересни опоненти, по-умни. Така че всяко едно от тези неща всъщност само по себе си друго обославя наличието на целият този апарат. Така че в идеалния случай в училище 12 години човек би учил това. Би учил как да вземе примерно един проблем от практиката и с помощта на този апарат да го автоматизира, защото то всъщност това е интересно и е приятно. И дава умение, което е много полезно в настоящия свят, в който живеем в момента. Умението, примерно, да видиш нещо, да го моделираш, да създадеш, може би, програма, която подпомага нещо, разбира се, е доста ценно. Сега, това нещо човечеството много отдавна го е разбрало и вече преди повече от 100 години, в началото на миналия век, се поражда един такъв много интересен въпрос. Вие можете да опишете определени неща, които се случват в света, или някакви, да кажем, абстрактни неща, които сте си измислили, но това, което давате, като айде да го наречем така по-простен начин математическо описание, всъщност не винаги има практически смисъл и давам следния пример. Взимате едно безкрайно множество, някакво. То има безброй много елементи. Едно време професор Манев, когато аз бях студент, даваше такъв един много интересен пример. Той водеше лекции по дискретна математика на времето. Той казваше, взимате това безкрайно множество. Нека приемем, че то е изброим. Омега. Взимате тая формула. Тя на практика ви казва колко наброй елемента има в множеството. И е на практика, макар и много проста, тя е много точна. Обаче същевременно тя не носи абсолютно никакъв практически смисъл, защото бих ли могъл, примерно, да напиша компютърна програма, която да намери този брой? Или мога ли да кажа колко е той точно? Отговорът е не.
Същевременно може да заведете нещо друго. Например, взимате един триъгълник, не знаете примерно колко е дълга хипотенузата и имате правило, което ви казва как може да намерите този размер. Добре известната Питагорова теорема. Пренесено, разбира се, в един по-глобален мащаб, имате редица проблеми, за които математическия модел, разбира се, не просто колкото е тук, някакси не може да бъде претворен в практиката. А същевременно имате други, които всъщност това се случва и е окей. В резултат на което възниква този въпрос, а кои са тези модели, които ми вършат работа? И кои са тези, които остават просто като теоретични, но без да намерят приложение в практика? Между другото, когато хората започват да разглеждат този въпрос, все още компютри в този смисъл, в който ние ги разпознаваме, няма. Но в последствие ще се появят, защото веднъж отговорили на това, кои модели могат да бъдат прилагани в практиката, вече се появява възможността вие да вземете компютър, да създадете машина, в която да вкарате модела и тя да автоматизира неговата обработка. Защото до тогава това е трябвало някой да го прави на ръка. Например, трябва да сметнете нещо свързано с счетоводство, с предвиждане на това как ще се промени един или друг пазар, или примерно за някаква машина, какво трябва да се направи, как да се сметнат примерно размери на някакви части. Това да кажем, някой го е правил на ръка. В момента, в който ви имате компютър, и тук компютър идва от computability, изчислимост, вие можете да вкарате модела и машината да автоматизира работата с него. Което вече към днешна дата, 2020 година, разбира се, това е, бихте казали, интуитивно нещо. Няма нещо, което да ви учуди. За времето си, разбира се, е било изключително авангардно като прозрение, защото, пак казвам, в тези години нищо от тези неща го е нямало, докато ние живеем ежедневно с тях. Свикнали сме с тях. Тогава се появяват най-различни модели, които подхождат към този въпрос. Има най-напред една група, които често наричаме императивни. Такива са, например, машините с неограничени регистри, машините на Тюринг, има най-различни. Всеки един от тия модели, общо взето, те са в някакъв смисъл механистични. Не случайно тук пише машини срещу всеки от тях. Много често там имат следната схема, имате една лента с клетки. Приемате, да кажем, че е безкрайна, приемате, че всяка клетка може да има безкрайно, може да съхрани безкрайно число, може да приемете и че може да съхрани само 0 единица или тук вече може да варират нещата. И след това имате някакъв вид устройство, което се движи по лентата и може да изпълнява определени операции. Например, възможно е да може да записва стойност вътре в някои от клетките. Например, може да има операция нулиране. Запиши стойност 0 в клетка. Може да има операция по преместване. Премести се N на брой стъпки вляво или вдясно. Може да го сложите като положително или отрицателно число. Отрицателно число мести вляво, положително вдясно. След това може да имате операция добавяне на 1. Примерно записвам 0, след това мога да добавям, за да променям отделните стойности. Въпреки че това изглежда като много малък набор от операции, нулиране, добавяне на единица и преместване, се оказва, че всъщност не ви трябва много голям брой операции, за да може да извършвате много сложни неща. Например, само на базата на тези можете да дефинирате операция, която добавя K към дадена клетка. Как се случва това нещо? Ами K пъти повтаряте плюс 1. За да може да свършите тази работа, ще ви трябва и някакъв вид условен преход. Но в момента, в който го добавите, сте горе-долу приключили. Това е един минимален набор, на базата на който може да вървите напред. И се оказва, пак казвам, че само на базата на този минимален набор от операции могат да се изведат много интересни неща. Там насетне може, например, да направим умножение, а n пъти да повторите, примерно плюс k, това нещо смята, нали, n по k, и така нататък, и така нататък. В някакъв смисъл, не е случайно, че съвременните процесори винаги казвате, че са императивни. Тези модели сами по себе си някакси много самите те приличат на машина. Теоретични са, да, съществуват само на хартия, но на тяхна база можеш да подходиш и да произведеш, айде да кажем, като за 2020 година, съответния хардвер.
Има обаче други модели, като например ламда смятане, рекурсивни функции, формален извод и други, с които към този проблем, за който сега говорим, се е подходило по различен начин. Какво всъщност е направено при тях? Въпреки, че това е много, много грубо упростяване, може да смятате, че при ламда смятането и рекурсивните функции в някакъв смисъл отивате по-към обработка на изрази. При формалния израз ползвате средствата на математическата логика, за да можете на базата на някакви съждения да направите извод за това кога едно нещо е вярно, кога не. Но сега интересният извод, който е направен, е следния. Независимо как е подходено към изчислимостта, се оказало, че всичките тези модели в един момент са сводими едни към други. Оттам има една хипотеза, която твърди, че изчислимите неща всъщност са едни и същи и независимо как ще подходите към изчислимостта, винаги ще стигате до едно и също множество от модели. Разбира се, това е хипотеза, защото ние не знаем дали утре някой няма да измисли нов изчислителен модел, който да ви даде много повече възможности и да може да успее да направи изчислими неща, които до момента не са били. Не е било възможно да ги караме по този начин. Но за момента, това пак казвам, няма такъв случай, няма контрапример, който да е бил даден. На практика, това също означава, че това, което можете да направите и от сега го казвам, на императивен език, на език за функционално програмиране или език за логическо програмиране, всъщност е едно и също. Няма нещо, което да можете да програмирате на единия, без да можете да програмирате на други. Оттам насетне, тогава възниква въпроса, а кой модел да използваме? И отговорът е този, който е най-подходящ. Защото всъщност всеки такъв ви дава различен апарат, с който да изразявате едни и същи неща. Мислете си го като различен език. Можете да кажете нещо на български, може да го кажете на английски. В крайна сметка, кой ще използвате, зависи от ситуацията. Само че тук имаме една допълнителна такава нотка на това, че някои в някои ситуации са много по-удачни от други. Сега, преди да мина конкретно към самите езици, от теорията следват някои интересни факти и те са следните. Да, вече разбрахме, че има едни и същи неща, които са изчислими, независимо как подходите към тях. Обаче се оказва, че от всички възможности има и огромен брой неща, които никога не биха били изчислими. Независимо кой е модел. И класически пример за това нещо е така наречения стоп проблем. Припомням, стоп проблема изглежда така. Една програма работи, и вие трябва да предвидите дали нейното изпълнение в някакъв момент приключва или тя ще продължи да работи безкрайно дълго. Сега, тук една скоба отварям. Знаем, че този проблем не е решим. По принцип, това не означава, че не съществуват локални решения, които, да кажем, променят правилата на играта, най-грубо казано, или не ползват някаква евристика, за да разпознават определени частни случаи. И тук давам веднага един пример, той е много показателен за това как теорията на изчислимостта се пречупва в практиката. Давам пример. Ние знаем, че на теория не можем да произведем, да кажем, вечен двигател. Обаче това не ни пречи да се опитваме да произведем по-добри и по-добри двигатели, които да харчат, да кажем, все по-малко гориво, да отделят по-малко топлина, когато работят, да стават все по-малки. Знаем, примерно, че сме ограничени от скоростта на светлината. Не може да се движиме по-бързо от нея. Но това не ни пречи да се опитваме да правим по-бързи превозни средства. По същия начин, това, че ние знаем, че в общия случай, изобщо, за произволна програма, не е възможно да направим това предвиждане, не означава, че няма частни случаи, в които може да опитаме да решим този проблем. И давам простичък пример. Вашата операционна система най-вероятно съдържа някакви такива средства, с които се опитва да определи кога една програма вече не отговаря на достатъчно добре на потребителя и ви дава някакви средства да я прекратите. Давам пример. Възможно е системата да разчита на някакви събития. Такова нещо имате в Windows, горе-долу. Ако едно приложение извади някакъв вид графичен интерфейс, тип прозорец, вътре, да кажем, разни иконки, падащи менюто и прочее, по правило, една от нишките, регистрирано нещо, казва се прозоречен клас,
на негова база случват се едни неща, появява се интерфейс, управлява се. Нишката, която създава това нещо, обикновено върти едно нещо, което се казва помпа на съобщение. За всяко нещо, което потребителя прави. Кликва с мишката някъде, придвижва мишката, минимизира, максимизира прозореца, затваря го. Програмата получава съобщение, което трябва да се обработи и тя да предприеме някакво действие. Има най-различни съобщения. Например, има съобщение, което и казва да преизчертава прозореца. И сега, ако вашата програма, айде да кажем вашата нишка, спре да отговаря на тия съобщения, може би прави нещо друго, прави някакво сложно изчисление и мине прекалено дълго време, операционната система би могла да реши, че програмата е зависнала. Защото по принцип, по конвенция се оказва тя да е респонсив, да отговаря на тия събития, генерирани от потребители. И ако мине известно време и програмата не отговаря, системата може да каже, програмата не отговаря, искаш ли да я спрем? Добре, де, обаче програмата може просто да е написана по този начин, програмиста да кажем да не е направил особено сръчно, или просто искал набързо да хвърли нещо, тя може да върши реална работа и примерно след половин час да приключи успешно. Имате и обратния пример. Може програмата ви да е пуснала 10 нишки, потребителски интерфейс, всичко да работи в него както трябва, просто една от нишките, да кажем, е запуснала процес, който е безкраен. Тая евристика няма да сработи в този случай. Ето и втори пример. Имате определен брой нишки вътре в програмата, в един момент се появява дедлок, една нишка заключва друга. Втората пък първата. Вие отвънка би могло да го наблюдавате това нещо като събитие, но не знаете дали в бъдеще няма да се намеси трета, която да убие една от тези двете или да манипулира синхронизационния обект, който, или синхронизационните обекти, които са направили заключване. Тая нишка може дори да не е създадена, тя може да се стартира в бъдеще. Така че, това е примера, който казвам. Ако вие въведете някакви правила, кажете, окей, всички програми, примерно, трябва да отговарят през един какъв си период от време на някакъв вид събитие, или, примерно, кажете, няма да допускаме в системата да се случват един какви си неща, или ако видим определено поведение, убиваме процеса, независимо той дали работи или не, вие някакси не решавате 100 проблема, но правите достатъчно добро приближение, което в някакъв смисъл решава проблема на крайния потребител. Така че, това е също интересният въпрос за това. Не винаги, когато имате някакъв много категоричен извод от теорията, както е пример с това, с 100 проблема, това не винаги означава, че в практиката няма да може да направите някакъв вид приложение на тия неща. Сега оттам насетне, първото нещо, което трябва да кажа е, че това, което чухте до тук, е едно много, много кратко обобщение на неща, които, пак казвам, в университета има цели курсове, които някой път се занимават само с едно от тези неща. Примерно сложността, какво е мярка за сложност, увод-стора на изчислимостта. За всеки един от тези модели много често има отделен курс, примерно логическо програмиране, да кажем, или примерно ламда смятане. В семантика на езиците за програмиране научавате за рекурсивните функции. Така че неминуемо част от нещата, които съм казал, може би са били прекалено голямо обобщение. Тоест, може да се потърси някакъв нюанс. Но това, което бих могъл да направя за това време, което имаме тук. Второ нещо, което трябва да се каже е, че компютъра като такъв в момента всъщност се е развил на базата на работата на страшно много хора през годините, от които всеки е добавил своя принос, някои от които, разбира се, са добавили страшно много. И имена като Алан Тюринг, Джон фон Нойман, Джон Атанасов, които много често за хората са просто някакво име, което виждат в учебник или някаква снимка, която виждат в някаква статия. Всъщност, когато много често в тези курсове, нали, минете през тях, откривате какво всъщност са направили тези хора и всъщност какъв голям пробив се е получил в следствие на тяхната работа. Така че, когато стигнем до това да си говорим за съвременния компютър, той, най-грубо казано, е придобил своя вид в течение на много години и продължава да се променя, което е съвсем нормално. Човечеството в крайна сметка върви напред. Сега, независимо какво е устройството, тъй като вече в момента чипове има навсякъде край вас. Нали, най-големият брой устройства в крайна сметка по целия свят са вградените, нали, embedded устройствата.
вече почти няма нещо, което да не е умно край вас. Печки, перални, хладилници, автомобили, какво ли не. Всичките тези устройства, малко или много, са базирани върху императивния модел, защото, пак казвам, самия той като начин на организация на нещата много по-праволинейно довежда до това да имате крайно приложение. Какво обаче се случва с останалите? Защото в крайна сметка всяко едно от тия устройства, вие имате в крайна сметка един чип, върху него се изпълняват някакви инструкции и да, той си има, той корените му могат да бъдат търсени в този тип модели. Говорим за императивните. Добре, де, какво обаче може да кажем за нашия код, който ние пишем, в крайна сметка? Защото ние знаем, че има най-различни езици, на които работим. Ти си сутринта, пиете си кафето, преглеждате, нали, всичките блогове, това, което някой ви е изпратил, почтата, и сядате и почвате да програмирате. В чисти императивен стил нямате функции, нямате класове, нямате, да кажем, анонимни функции, ламди. Има един куп неща, които изобщо ги няма. Те идват от другите модели. Защо? Ами, защото ако вземете императивния стил в най-чистия му вид, това е, да кажем, асемблер. Имате поредица от инструкции, които правят нещо. Много често то е свързано с промяна на нещо някъде в паметта. Защото ако се замислите, всъщност, особено както е в модела на фон Нойман, вие имате едни интерфейсни устройства на входа и на изхода, които манипулират в някакъв смисъл реалността или получават вход от нея. Клавиатура, с която въвеждате, монитор, на който виждате нещо, сензори, с които, да кажем, компютъра може да получи информация от външната среда, някакви моторчета или други видове устройства, с които той може да повлияе обратно. Но оттам насетне цялата обработка е заключена между процесора и паметта в някакъв смисъл. И бих казал паметта на тези устройства, защото ако помислите на едно много ниско ниво, всичко се свежда до прехвърляне на памет от едни адреси на други и манипулираме клип. Дори ако искате да изкарате, например, нещо на екрана, вие в един буфер, в крайна сметка, пишете определено съдържание. После това устройство се грижи това да бъде визуализирано като някаква картинка. Е, тогава възниква този въпрос. Хубаво, аз имам асемблер, той е в един такъв много, да кажем, натурален вид, имате императивния модел при него. Какво се случва с останалите програми? Защо мога да ползвам, например, функции в една C програма или C++ програма? Защо, примерно, в JavaScript мога да използвам ламди? Отговорът е, защото ако бяхме заключени само в императивния модел, нещата щяха да са много тромави, защото да, той много по-директно и пряко води до създаване на машина, но не е особено удобен, когато програмирам. Резултат на което от останалите модели идват едни интересни техники, с които може да се изразяваме и да описваме това, което искаме да направим, да измоделираме. Така че всъщност почти всеки език, с който ще работите в съвременния свят, и отново пак казвам, изключвам примерно асемблер или подобните, във всеки такъв език имате и наследство, което идва от функционалните езици, и нещо, което идва от функционалния модел, и нещо, което идва от императивни. Всъщност, в момента, в който вие вече имате функция, която разписвате като такава, вече сте стъпили върху съвсем друг модел. Оттам насетне това съотношение вътре в всеки език може да варира, като някой много повече може би клонат към императивния, някой може би отиват повече към функционалния модел. И когато напишете една такава програма, е нужно някой да я прехвърли, така че тя да може да се изпълнява върху императивната машина, така че винаги имате някаква фаза на транслация, през която преминават. Как се случва тая фаза на транслация? Това е вече интересен въпрос. Много зависи от съответния език, как точно е имплементиран, какво стои под него. Това е вече сложен въпрос. Въобще, схващането, че ние идваме на работа, пишеме някаква програма и тя директно се изпълнява от процесора едно към едно, такава каквато сме написали, е много погрешно. Всъщност това, което се случва е, че ние написваме програмата, работи фазата на транслация, тя свежда
това нещо до конкретни някакви инструкции, които процесора, между другото, също най-вероятно не изпълнява едно към едно, би могъл да ги пренарежда, да прави спекулативно изпълнение и какво ли още не. А всъщност, това разминаване някой път е толкова голямо, че хората се учудват, когато видят какво са написали като код и това, което се случва отдолу върху процесора. И това, между другото, важи дори за езици, като, например, C и C++, където човек очаква много повече да има контрол върху нещата. Особено към днешна дата, 2020. Инструментите, върху които стъпваме, и архитектурите са толкова вече напреднали и развити, че възможностите им за оптимизация на това, което ние произвеждаме, са много, много, много добри. Сега, тук отваряме една скоба, как се случва това, разбира се, може да варира. Например, в C и C++ вие можете да пуснете компилатора, той да предприеме определени стъпки, да оптимизира кода по един или по друг начин, след което вие да получите като изпълним файл, като съдържание нещо много по-различно от вашата програма. Ако отидете в света на Java или на C#, там нещата изглеждат по друг начин, защото вие взимате вашата програма, но имате един допълнителен слой. Да кажем, както е при Java, имате една виртуална машина, която допълнително може да се намеси по време на изпълнение и да прави определени неща с вашето решение. Да, в един момент, ако напишете, да кажем, събирате две числа, две променливи, C или C++ компилатора трябва да произведе конкретните инструкции, които да се подадат към процесора. Когато напишете една програма на Java, в един момент виртуалната машина би трябвало да измисли какво да направи, за да може вашата операция да се сведе до нещо, което може да изпълнява процесор. Но ако забелязвате, всъщност това, което прави, е следното. То не премахва факта, че вашата програма си седи просто като описание на това, което искате да се случи, а просто слоя, който е отдолу, варира в това колко е сложен и колко компоненти има в него. Така че всъщност наистина, пак казвам, освен ако наистина не пишете на някакво много-много ниско ниво, просто трябва да свикнем с идеята, че ние просто пишеме спецификация, модел на системата, която искаме да изградиме, и след това даваме тази спецификация на някой, който по едни ясно утвърдени, строги формални правила го свежда до работа, която процесора да извърши. В такъв смисъл програмистският труд е много повече като труда на архитект, който проектира, да кажем, нова сграда, или инженер, който проектира нов модел кола, и след това имате фабрика, която я произвежда, отколкото на някой, който примерно буквално физически изгражда сградата. Защото ако помислите, ние това не го правим. На един строеж, например, някой може да проектира един етаж и след това да има някой, който да изгради етаж. И ако ни трябва втори етаж, ние или трябва да наемем още хора, или тези същите да изградат един етаж и после втори етаж. При нас като програмисти това го няма. Ние пишем спецификацията и след това с натискането на един бутон някой изгражда директно модела, който ние сме създали, и по време на изпълнение размножаването става автоматизирано. В крайна сметка ние написваме, да кажем, един клас, и това дали ще създам един обект или 100 обекта, ние не вършиме някаква работа. Това го поема съответната среда, в която се изпълнява приложението. Така че това води до следващото съображение. Няма такова нещо като най-добър стил или най-добър модел. В един случай може да искате, да кажем, да отидете повече в императивния свят, някой път може да отидете повече в функционалния. И между другото, интересното е, че съвременните езици ви позволяват да направите едното или другото. Независимо дали се намирате в C++ или Java или в C#, вие бихте могли да изградите програмата си много повече към функционалния стил или много повече към императивния, в зависимост от това какво правите и каква задача имате пред себе си. Което всъщност си осмисля това, което правиме в курс. Защото вие, виждайки чистия функционален модел, имате вече база за сравнение. Знаете кое от коя страна седи и всъщност можете да вземете съзнателно, информирано решение за това на къде да тръгнете, когато пишете своите програми. Тук, между другото, това всичкото, което си говорим, води и до още едно съображение. В съвременния свят много често, когато някой види всичките тези неща, за които си говорим, или види колко са сложни приложенията, с които работим, много често някой път хората казват, ама ние не вярваме, че това човек може да го направи. И почва тук теория на конспирацията, че едва ли не извънземните са измислили компютри. Което, между другото, когато човек изкара
в ФМИ известно време и минат тия 4 години, после и още, и съберете и практика в работа. Вие разбирате какво спи отдолу, учили сте историята, виждате, че това е отнело на човечеството. Всъщност те са повече от 100 години, защото реално погледнато опити за създаване на такива системи, и за това, което математиката ни е дала, това е било в течение на стотици години. И след това, още от 1900 и не знам коя година, от началото на миналия век до сега, имате огромно количество от хора, които работят в такава насока. Нещо повече, в момента сигурно стотици милиони са заети за това нещо. Защото давам следния пример. Ако ви имате един лаптоп, за да съществува този лаптоп и вие да може да работите на него, махам на страна факта, че един куп хора са писали софтуер, някакви крайни приложения. Това, че един куп хора са работили по стека, върху който тия приложения се изпълняват, операционна система, някакви сървъри, бази, какво ли не. Само хардуера, за да се появи, някой е направил пластмасата, някой е произвел винчетата, някой е произвел платките, за тия платки е трябвало други компоненти. Тоест вие получавате, че една огромна част, гигантска от човечеството, в момента работи, за да може информационните технологии всъщност да съществуват и да работят навсякъде край нас. Така че всъщност стотици милиони са работили и всеки е допринасял с неговото си нещо. Един е произвел устройството, на което в момента, да кажем, гледате тая лекция. Друг е написал софтуера. Трети, примерно, преди, да кажем, 100 години е измислил някаква математика, някакъв модел. Друг е взел някаква статия, подобрил я, направила някаква публикация, на която трети е стъпил. Така че всъщност то не е един човек, който е измислил компютър. Това е дело на огромно количество хора, които са работили през годините. Разбира се, това нещо е сложно да се обясни. Обикновено всяка страна си има някой, когото е нарочила за създател на компютрите. Ние казваме, че това е Джон Атанасов, в Щатите се казва нещо друго, в Германия трето и почти няма държава, която да не твърди, че някой неин гражданин е измислил компютъра. Защото в крайна сметка, взимайки всичките тези хора, естествено е, че може да намерите някой с определена националност, да го посочите и да кажете, ето той е, и ако не беше той, света нямаше да е същия като в момента. То е вярно, просто е вярно за всеки от тези. Не е вярно само за един. Сега, защо в курса всъщност нарочно съм избягал от това да разглеждам формално тези модели, за които си говорихме до момента? По няколко причини. Първата, разбира се, е, че той все пак е ограничен във времето. Идеята му е да направи едно въведение в функционалния стил и той е доста по, как да кажа, практически ориентиран. Идеята е да видите кои са инструментите, как се работи с тях, да свикнете. Другото отнема наистина много време, има отделни курсове. Но има и още едно съображение. Времената, в които на програмиста се гледа като на такъв учен изследовател, по-скоро са до голяма степен останали в миналото. Не, че няма хора, които правят ресърч. Напротив, има страшно много хора, които правят това нещо. Но програмистският труд, или да кажем труда на софтуерния разработчик, все повече и повече е инженерна работа. Тук това, което... Айде да кажем следното нещо. Връщате се във времената, в които примерно работи Дикстра или фон Нойман или Алан Тюринг. За да направите компютър, за да можете да пуснете програма върху него, вие трябва да сте запознат със тази приказка, която си говорихме до момента. И голяма част от това, което правите, е свързано с математика. В съвременния свят обаче се оказва, че човек може да вземе примерно определени средства за разработка и да си направи компютърна игра или да направи определен вид софтуер, без дори грам математика да има в това, което той прави. Причината е същата в някакъв смисъл, поради която ако имате кола, няма нужда да сте завършили физика, за да я карате. Всъщност в момента човек може да се научи да кара кола и да кара доста добре, без да знае нищо за двигателя. Да не знае нищо, в смисъл такъв... Не можете да проектирате двигател. Не знаете кои са физическите принципи, които някой е следвал, когато е проектирал, примерно, цилиндрите. Защо са с този размер, защо са с този брой и така нататък. И не го знаете това нещо. Но това не значи, че не може да станете много добър шофьор. И напротив, можете даже да дадете примери точно в тая насока. Може да вземете някой, който е много добър в теорията, но изобщо не се справя с колата и обратното. Някой, който е факир на това да кара колата, най-вероятно и да я поддържа, дори може би да я ремонтира, да я обслужва, но без да знае нищо от тези
принципи, за които си говорим. Същото нещо става и с програмирането. Например, аз мога да трябва да проектирам определена програма и има един куп неща, които трябва да знам. Какъв е стека, върху който си изграждам приложението, как да пиша грамотно върху този език, как да се впиша в екипа. Има един куп тулчета и инструменти, които моят екип използва, за да се организира. Може да е Jira, може да е Git, може да е какво ли не. Как да го предам така, че това нещо да има хубав вид. Говорим за някакво юзабилити, да кажем, което някакви принципи, които трябва да се отговори, за да може потребителя да си върши удобно работата с продукта. И така нататък, и така нататък. И тук пак се получава това раздвояване. Вие може да сте много добри в теорията и да не можете да напишете едно добро приложение изобщо, защото това наистина случи буквално 4, 5, 10 или колкото там трябва години, за да станете добри. И обратното също бихте могли да направите кариера в тази област, без изобщо да подозирате за това, което се случва в теорията. Сега, това, което се случва, когато човек завърши висше образование, се очаква, че той в някакъв смисъл има понятие и за двете области и оттам насетне вече специализира в една от тях. Като, разбира се, това не е фиксирано във времето. Никой не казва, че ако сте тръгнали по единия път, след години не може да ви стане интересен другия и да се реализирате и там. Но се очаква, че имате поне някаква представа за това, което стои като теория и после може да специализирате чисто инженерно или обратното. Това е нещото, което крайна сметка отличава една сериозна подготовка, един фундамент в областта на информационните технологии от това, от чисто занаятчийския подход, при който просто хващате и работите някакво парче. Не казвам, че това е лошо или добро, то е избор, който всеки прави за себе си. Така както при изграждането на една сграда имате архитект и той учи и физика, и математика, и един куп практически неща, свързани с това как да изгради, да кажем, сграда или мост или нещо друго. И така имате и някой, който, да кажем, конкретно на строежа, може би се занимава само с електрическите инсталации, изобщо не се е занимавал с другите неща и не го е вълнува. И тук, между другото, отварям тази скоба, че тук наистина няма по-добро или по-лошо или по-добро платено. Истината е, че това е въпрос на, как да кажем, може би призвание. Лек да види кое усеща като най-правилно за себе си, къде иска да се развие. Отговор е, че всяко едно от тези неща би могло да ви даде удовлетворение, стига да си намерите вашето нещо. Така че, пак казвам, при нас по-скоро курса, по начина по който е проектиран, по-скоро върви в дясната част на този слайд. Ние ще видим кои са отделните парчета. Ще опитам да обясна теорията, която седи отдолу, но ще гледам да го направя възможно най-така интуитивни, по-разговорни някакви термини. И ще се фокусирам доста повече върху инженерната част, която, нали, в крайна сметка, може би на большинството от нас ще ни трябва. И идеята на курса е тази. Пак казвам, имаме в FMI курсове за всяка една от останалите области. Така че, какво да кажа, въпреки че няма да видите математика, в никой случай няма да ме чуете да кажа, че е излишна. Напротив, изключително е важно. Много често точно това е, което отличава в крайна сметка хора, които завършват нашия факултет от такива, които не са имали тази възможност. Има редица проекти, в които без тая подготовка изобщо не може да се мине. Така че това, че няма да видите в курса, в никой случай не означава, че в някакъв случай отричаме или нещо от това. Напротив, точно обратното ми е мнението. Това, което обаче е съществено, и трябва да разбираме следното. И това е последното по тази тема. Трябва да имате предвид, че начина по който ние като програмисти си вършим работата еволюира. Появяват се нови и нови начини човек да, как да кажа, да се изразява, айде да кажем, когато моделираме, появяват се нови модели. И трябва да си има предвид, че в бъдеще време най-вероятно ще станем свидетели на появата на много интересни такива. Едни изследвания, например, има, които върват в областта на биологията. Защото там върви теорията, че вие можете, манипулирайки материята, да кажем живата, да създадете нов вид изчислително устройство. Най-грубо казано, да създадете организъм, който самия му живот е така направен, че поставяйки го при определени условия, които симулират някакъв ход, той, живеейки вътре, генерира изхода.
Това варира от някакви по-прости проучвания в стил да намерите начин за биологично съхранение на информация, примерно в някакъв вид клетка, до това да прехвърлите изобщо изчислимостта нататък. Сега предполагам, разбирате, че в момента, в който такова нещо стане факт, защото най-вероятно ще стане факт в един момент, вие всъщност предефинирате това какво е изчислимо устройство, изчислително устройство. И специалиста, който би работил в тая област, изведнъж той, понеже това е нещо ново, ние там отново се връщаме на теория на изчислимостта, за да видим как това, което вече познаваме като изчислимо върху съвременния компютър, как би се прехвърлило там. Или вземете, ако щете, примерно квантовите компютри. Изключително нова концепция, в смисъл такъв, човечеството тепърва прави пробиви на там, в тая област. Очакваме момента, в който това нещо ще стане в някакъв смисъл малко по-масово. Най-вероятно в някакъв дейта център ще се появят ресурси, които можете да наемете и да започнете да пишете такъв тип програми. И ако погледнете наръчниците за това как се работи с такива програми, ще видите, че вътре има огромно количество математика. И отново се връщате към това, от което и тръгна тая първа лекция в курса. Връщате се обратно до това, че в крайна сметка това устройство ви позволява да автоматизирате работата с модели. И вие можете да го захраните с определен модел. Така че, пак казвам, познаването на тези дялове от теорията всъщност може да се окаже много ключово в бъдеще. Тъй като, надявам се, че в следващите години, нали, ще може да наблюдаваме доста интересни неща в тая връзка. Най-малкото с квантовото програмиране, наистина без тези всичките неща няма как да мине. Така че нашия познайник се връща отново и отново и отново и смея да твърда, че между нас казано през годините в нашата професия може би нещото, което най-малко търпи промяна и как да кажа, инвестицията в него остава така много по-трайна, всъщност са математиката и алгоритмите. Не, че другото не е важно, просто другото се променя много по-бързо, което нас като инженери, между нас казано, ни поставя в много интересна позиция, защото ние трябва от една страна много бързо да наваксваме промените в технологиите, от друга страна трябва да поддържаме и този апарат, което разбира се, първо означава, че подготовката на един такъв специалист не може да стане бързо, минава много време. И бих казал, че 4 години всъщност е малко, това дава само начален старт, минава много време за да се подготви един такъв специалист. Второ, показва защо един такъв специалист толкова силно се профилира, защото цялата област е много голяма и много обширна. Т.е. вие няма как да обхванете всичко, профилирате на някъде. И респективно, защо е толкова трудно да се намерят добри специалисти на пазара, защото всъщност, имайки предвид времето за подготовка, профилирането, всъщност ти да намериш кадър с определен профил, който пасва точно на твоята задача, се оказва, че е много-много сложно нещо. И тук не говоря за да търсиш някой от ранга, примерно на DXR или на фон Нойман. Може да говорим просто за добър софтуерен разработчик, който добре познава инженерните принципи, има, да кажем, някакво поне базово познание по алгоритми. Оказва се, че дори такъв специалист наистина се подготвя много бавно и пак казвам, е много трудно да бъде намерен.